Добър вечер, България! В страната вече се вихрят предизборни страсти. Да му мислят всички кандидати. Сигурно обаче не си давате сметка, че телевизионните водещи сме подложени на вод не веднъж на 4 години, а преди всеки ефир. И ако си фалшив или лъжеш, зрителя веднага гласува с дистанционното. Ако действаш по инерция, направо импичмент, заминаваш си. И също както на политическата сцена конкуренцията е сериозна. Затова, ако тази вечер изберете вечерното шоу, обещавам поне две музикални изпълнения. Една Мис България, един култов режисьор и всичко това в следващия един час. И може да го наречете популизъм, но както във всяка кампания, ние отдавна сме заложили на младите хора. Защото какво е една кампания без млади избиратели? Иванина, Матио, Никол, здравейте прекрасни. Наистина известни като Младост 3, защото сте млади хора, или Красота 4, защото сте още по-красиви, или просто живия рейтинг на предаването, защото оценявате нашите гости. Откакто са при нас тези прекрасни млади хора, имаме безспорно доказателство, че нашето предаване се гледа само единствено от млади хора като вас. В реално време те дават своя вод за всичко, което се случва в студиото. Много е важно вие, когато гледате вечерното шоу, да не гласувате с не подкрепям никого, а винаги да си намерите някой любимец. Как сте? Този четвъртък всичко наред ли е? Супер! Супер! Да. Всичко наред екстра. Добре, да. Може да дадем началото на нашето предаване. Коалиционните ни партньори сигурно ще са доволни, тъй като днес във вечерното шоу ще посрещнем едно от най-впечатляващите присъствия на театралната, на телевизионната, на филмовата, на световната сцена. Това е създателя на театър Ла Страда, поставил е пиеси в германски театри, режисирал е Рапсодия в бяло и е баща на улицата. В месеца, в който става на 63, истинско удоволствие да посрещнем Теди Москов. Аплодисментите се за вас, господин Москов. Няма да ставам, че ме боли кръст. Само кръста ли? Ами най-вече той, да. Ама то докато ви боли кръста, добре. Носе си въображаем и истинския ме боли. Та и двата ме притиска. Не го сменяте, в смисъл, да. Не си снимаме нов, няма да. Как ново, то не може да, да. Порасне ново. Сега много се радвам, че сте на гости. Голям yes. режисьор, голяма работа. И млади, и стари, и млади, и стари много ви се радват. Как ви се струва? Уютно ли е? Добре ли? Одобрявате ли тук нашото студио поне? Тук е добре. Мен ми блестят прожекторите в очите, но виждам горе-долу. Да. Еми, то не е важно да чувате, не е важно и да виждате. Да, добре. Да. Как мислите? Вие, понеже сте отдавна професор по абсурдизъм, господин Москов, отдавна сте професор по... Не съм професор, аз съм ефрейтор. Театрален ефрейтор, друг път, генерал. Така се уволних. Генерал. От ансамбъл на строителни войски. Ма това е било отдавна. Отдавна, сигурен да. съм, че в момента сте генерал по абсурдизъм. Дрън-дрън, не. Трябва ли да има, абсурд, за да бъде нещо достойно, за да се превърне в театър във вашите ръце? Еми, абсурда си го измисляш сам, ако не го виждаш. И аз вече съм се вгълбил в себе си да си измислям някакви идеи, да ги пробвам с артисти. И обикновено процесът е приятен, въпреки че аз съм лют и доста се карам по време на репетиции, но това е положението. Той е приятен само ако ви се връзват на акъла? И за сега нямам оплаквания. А те имат ли избор? Имат, разбира се, имало артисти, които са си тръгвали от мои представления. В Германия един-двама, България един-двама и така. Добре, пак е оптимистично, че не слагат край на живота си. Е, не. Не. Слагат край на творческия си живот. Което някой път е по-лоша прокоба да. От това, което прави човек. Шега. Е добре, не, как стана твоето оръжие през годините, Теди? Как стана така? Стига сме си говорили на вие. Да, приключих защото, първите пет, да. Той на вие само да, първите да. Пет минути, след това няма. Да, сближихме се. Сближихме се вече. Да. Как стана така, че наистина ти стана бащата на абсурдното, на комичното, на невероятното? Защо простотията, защо неудачника, защо идиота трябва да бъдат поставени в центъра на внимание? Ама не съм аз бащата. Ние почнахме с Лео Капон заедно да правим такъв тип театър и бяхме в един клас с Мая Новоселска тире Москова и Кръстю Лафазанов. Тоест беше ни много лесно. Класът е куклен, защото куклените актьори не са обременени с психологически реализъм на Станиславски. Тоест, ако играеш опашка на крава, не трябва да мислиш откъде идваш, защо се люлееш и какво искаш да кажеш с люлеенето. По режисура ни преподаваше великата Юлия Огнянова и бяхме избрани в кукления клас на Елена Владова. Mm. И всички тия стечения на обстоятелствата създадоха това търсене на абсурда. А ако в центъра на вниманието е един объркан, неадекватен, глупав
простак, това доставя ли ти удоволствие да го покажеш точно такъв? Не, не. Вече преди по-подходящ интелигентният човек за усмиване, отколкото простака. Простака, то му се вижда сега да усмиваш карикатура, да я правиш още по-голяма карикатура, не върви. Аз напоследък се занимавам с преработка на стари, велики за мен италиански филми, правя ги на театър и с това се занимавам. Добре, а защо италиански? Какво ти харесва в това? Тоест, класическото италианско кино. Първо съм италиански възпитаник. Още дядо ми е завършил съдебна медицина в Флоренция. Една година уж съм учил там, аз просто си взимах стипендията и ходих да гледам творческите процеси на Дарио Фо, на Джорджо Стрелер, на големи фигури. И пътувах из Италия и някак си много ми харесва Италия. Не да живея там, да я посещавам. Е, ти си откраднал всичко най-хубаво там, така че в момента да го претворяваш в, както казваш, киното да оживява като театър в момента. От Лувъра откраднах две ръце на Венера Милоск. Те са... А, нейните две? Да, взех ги, да. Те от тогава е ушче била счупена. Ама чай сега, Майя ли ги пази, да я ги е скрила някъде вкъщи? Не казвам къде са скрити. И сега тук ще разкрия още една голяма тайна. Нали, откриха извънземни с три пръста в Мексико. Това са моите прадеди, ние сме род извънземен. Аз имам също три пръста, тия два са присъдени. Взети са и са пришити. Ма ти си от тия мексиканските съществували? Аз съм от мексиканските, да. Ма те не е верно, не може да бъде. Може, може. Не може, те са миниатюрни, те са малки. Аз да не съм висок. Не поедър си. Ти си прародителя на тия също. Понеже ходят тук в Бухово, има радия уранова мина и ходят там да се оголемявам. Иначе бях така толкова. Аз съм се родил толкова. Добре, чай сега, като дойде таланта и като си толкова, пък като станеш толкова, друго ли е самочувствието на режисьора? Самочувствието е... Аз съм вече стар и както се казва, в концлагерите са ги наричали бивши хора, че вече нямат нито настояще, нито бъдеще. И аз на себе си гледам като бивш човек. Направил съм неща, които ме карат да се чувствам спокоен, не горд и така. Живея в спомена. Най-вече в спомена. Не, че нямам планове за бъдеща работа, но тя е свързана преди всичко с равносметка, преоценка и така нататък. А свързана ли е с реформиране, да кажем, на изкуството? Чувстваш ли се наистина като смелчага, като смел човек и реформатор на изкуството? Сега достатъчно е само да кажем редки тапанари, още по-редки тапанари. Айде да се трепаме, извинявай, ама стани за да легна. Да продължавам ли с списък? Не, това не е реформиране. Кой съм аз, да реформирам изкуството? Добре, кой друг познава редките тапанари? Аз просто правя неща, които не се правят, защото не, че не могат някои от колегите ми да ги направят, но не са достатъчно смели да обърнат всичко с главата надолу, да бъдат луди и свободни. А изкуството за мен е свобода и лудост. Правя театър не така, както се прави театър. Правих и телевизия не така, както се прави телевизия. Монтирах си както си искам. Въобще снимах си където си искам. Без сценарий работех. И така. Но реформатор в никакъв случай. Сега начина, по който изглежда твоята работа, винаги ти е носил почерка. Нали? Това е естествено. Да. Простотията в България и тази в света една и съща ли е? Едно и също ли е? Да си прост тук и да си прост някъде? Ами, честно казано, простотията сега е, за сега е кротка и безобидна. Гледат си в екранчетата на телефоните и каквото не знаят, си го намират там. Задачиха ме едни италианци, които в Рим ме питаха как да стигнат до едно много известно място. Аз им обясних. Срамно е, че ти си италианец и не ги знаеш тия неща. Сега аз не познавам толкова. Аз познавам някои немски артисти, някои немски критици. Не познавам толкова хората извън България. А пък в България простотията, според мен, е, колкото е кротка за сега, и предстои едно силно изригване, защото те са горди, че не знаят.
подиграват ни се, че знаеме неща, които могат да се видят в Google или някъде друга. Добре, де, чакай сега, ти ако казваш, че простотията е в затишие, извинявай, ама това не е добра присъда. Това е лъвът се готви за скок, имаш един такъв филм. Ти си представи като скочи лъва. Еми, тя е скачала много пъти в световната история. Добре, имаш ли тревога сега за наследниците? Са, Иван си е окей, той няма проблеми, ама а след него, а другите поколения? Иван е синът ми, имам две внучки, прекрасни дечица. Мисля, че семейната среда и възпитанието, което получават, ще ги запазят от простотия. Да видим, да не давам прогнози какво ще се случи. Правиш ли разрез на балканската душа? Поли ти е интересна от европейската? Еми, ние тук балканците сме странни хора. Постоянно сме във връжда един срещу друг. Обичам балканския хумор, като Нушич, примерно, има удивителни пиеси, има наши хумористи. Духът на Радичков, на Станислав Стратиев, много ме така забавлява и ми е присъщ. Всякакво... Не съм анализатор, но си въобразявам, че Македония и България трябва да се обединят, да стане една държава и да спрат конфликтите. Да. Добре, това в бъдещето ли оставаш ти тези намерения? Да, за други ден. Не за утре. Не за утре. За края на седмицата. В далечно бъдеще, да. Друго бъдеще. Добре, сега, балканската съдба, ясно, познаваш я. Балканската душа също. Балканската музика... Също ли? Не, балканската музика по-не я познавам и плаши ме, че тя би могла да бъде свързана с чалгата, така че не се. Моя колега Сашо Морфов има страшни познания по балканска музика, пуска ми някакви румънски групи и така обича и сръбски. Аз съм, помня Бело Дугне, работих с в град Бремен, Германия, сценографка ми беше Марина Хелман, която е сестра на основателя на Бело Дугне. Но нито го знам как му името, нито нищо. Имаше един филм страхотен унгарски, Плешивото куче, за една унгарска рок-група. Така, не деля музиката по региони, деля на тази, която ми въздейства, на тази, която не. През октомври си рожденник, ама да ти кажа и да не беше, пак щяхме да те поздравим с нещо балканско. Е така, за твое удоволствие. Да, дали ще го вкараш в представление или не, след малко ще разберем. Нека добре. Първо да ги посрещнем на сцената. Виво Монтана!
Двамата аплодисменти. Ще ги взема в новото ми представление. Ами ето, изпреварваш всичко. Готов ли си да звучат едно представление? Разбира се, това ми е провокация. Абсолютна провокация, извинявай. Ще си питаш и Сашо Морфо да ти предаде първите уроци. Много ми напомняте на любимата ми група Blood, Sweat and Tears. Там брасовата секция. Викаш същото е. Така и така ги разкарахме. Прекрасните момчета. Това е страхотна седморка от Монтана. Пак ще ги чуем до края на предаването. Супер, бяха във форма. Видя ги, супер си бяха. Час да видиме сега. Да не... Малко да джазират. Всичко могат според мен. Да джазират и да пеят. Усещам, да. Можеха и честит рожден ден да ти изпълнят. На какъв език? Не знам. На монтански на няма. Такова изречение няма в този регион. Никой ли не поздравява така? Какво вика само на здраве? Нещо такова, да. А там с тия ръки, алкохоли, как си ти? Аз не пия много, освен когато имам повод да се напия. Да. А това е често. Абе, ти какво казваш? Днеска е повод. Не. Днеска ще пием с повод. Измислям си някакъв повод. Но Берковица е много хубав град, чист и е... просто е място населено, което прилича хем на село, хем на град и природа уникална. Важното е, че е чисто. Да, добре, де, какво става? Ето казах, хайде да се трепаме, нали? Това е едно послание малко така... Не, това е филма «Малки убийства» на Алан Аркин, който аз преправих за главието. Вижте, изтрепаме накрая, няма кой да дойде на театър. Е, то е на майтап това нещо. Е, то е на майтап, освен и то на майтап това... е всичко. И на майтап после няма и кой да дойде на представление. Е, чак път до там няма да се стигне. Не. Това е шеговито заглавие, намекнато е, че е така. И толкова. Добре, де, тия 35 години преход, нали, ще вървим към все по-добре, нали, ще вървим към образците на демокрацията. Според тебе... Не са 35 още. 34 са. 34, да. Ноември... 10 ноември става 34. А всеки вече е отговорен да преценява и да действа в посока, която сметне за добре. Нито мога да давам идеи, нито нищо. Не искам вече. Да. Тоест, тия и без мен ще минат... Уроците по демокрация. Уроците по демокрация. Добре, а нямаш ли човек, че, как се казва, тъпчи, стигаме там, докъдето борехме се за свобода на слово, борехме се за промяна. Никой и докъде не се сега? Е борил за свобода на слово. Словото е силно, когато няма свобода. Тогава истинските хора, които имат какво да кажат, намират начин как да го кажат. Сега, когато има свобода, сина ми вика, като има толкова информация, ти просто си съсипан, не знаеш къде да се насочиш, какво да избереш от това, което го имаш като тебе. Около тебе, аз пък като тебе, да. Искаш ли изкуството да може да постави присъда в днешно време? Не, това минаха... Тия години? Минаха тия години и то беше на... Тоталитаризма беше... така отличителен белег, такова изкуство с присъди. След това пък дойде някакво изкуство, което уж поставя присъда на миналото, пък така и не я постави. И не, изкуството не е съдебна зала. Не бива. Не. И в световното изкуство няма феномени, които да са поставили присъда. Може би Герника на Пикасо. За само това би могло да се сметне. А когато посягаш към твое представление или телевизионно шоу и прочутата и прекрасна улица, с каква мисъл го правиш? Какво искаш да може да направи едно представление? Аз съм играещ си човек, homo ludens, така гордо казано. Искам да си поиграя с хората, да си играем заедно, докато репетираме. И после си седа на представленията. Вече не ден, но преди седях, обаждах се от салона, влизал съм зад кулисите, докато се играе да им казвам какво да променят. Лафазанов един път се втрещи, защото бях пропълзел под практикабелите на сцената. Викам сега, тук не. Не е така. И такива работи. Обичам тук творческия процес, това е толкова скучно понятие, творчески процес. Процеса на измислянето е игра. И play на английски е и играя, и свиря, и пиеса. Беден език.
беден. Да. С една дума, колко значение. To be or not, to be да. Drunk, чакай, не дей тук, сега имаме англичани в студиото пред англичани и такива неща. Не... Шегувам се, разбира се. Да. За Шекспир не говори, сега ще почне да ти цитира Шекспир в оригинал. Ама то превода е доста... two halves holds both alike in dignity in fair Verona where we lay our scene е преведено от Валери Петров. Два рода равнознатни от Верона, чиято красота е тук пред вас. А то е две домакинства сходни по достоинство. От красивата и панаирна Верона, защото фер значи и панаир и красив, where we lay our scene, където ние разстиламе нашата сцена. Превода няма нищо общо с пиесите. Валери Петров е изключителен автор, но той е направил свои паралелни пиеси. Не, чувал съм как Свинтила бил ужасен от преводите на Валери Петров. Но какво отваря сега да не говорим за него? Не, много интересно това. Бог да го прости. Защо стана така? Защото има англичанин в студиото. Да. Сега ще го изпитам какво знае Шекспир. Аз също искам да го изпитам. Той бил ли е в Globe Theater на Шекспир? Да, бил съм. И какво си гледал там? О, не помня. Беше отдавна. Ама много интересно като сега от театрата. Много интересно. И уникален е. Любима пиеса имаш ли на Шекспир? Ромео и Джулиета. Е, Ромео и Джулиета, ви сега да знае какво да си избере. Ромео и Джулиета, да. Поставил съм я. Помня. Лафазанов игра дойката. Майя Джулиета, Мариус Куркински, който тогава се казваше Ивайло Станов, игра Ромео. Може да си представиш. Е, да, и чертата тегли Теди Москов. Мога да си представя. Какво недоразумение. Абе, хубаво, ви сега колко поетично е това. Да бъдеш или не. Дали е по-достойно да понасяш дъжда от камъни и от стрели, или възстанал с меч в ръка срещу море от мъки, да сложиш край на всички тях? Друг е превода, кой знам, но е грешен, защото whether it is nobler in the mind to suffer, дали е по-достойно вътре в ума си да изстрадаш, а не дали е по-достойно за душата да претърпиш към шист. Няма нищо общо. Може би на Гео Милев е така най-сходен до моите разбирания превод. Не, че знам староанглийски. Имахме един много неприятен учител по английски в гимназията, който и те шамаросаше, ако и ни даваше да учи монолога на Хамлет на изуст. Драги зрители, вие сте попаднали на предаването за художествен превод на световната драматургия. Лектор на таз вечешното издание е професор, доцент, старши научен сътрудник Теди Москов. Професор-пациент съм аз. Професор-пациент Теди Москов сега ще ви преведе, пардон, и нещо друго от световната класа. Аз не, понеже винаги, тук ми кажат интелектуалци Валери Петров и гениални преводи направи. Валери Петров не знаеше английски, превежда професор Марко Минков, а той по буквалния превод прави редакция. Но така да няма какво да се занимаваме. С това велик автор е Валери Петров. От него се разчупи леда с цикъла му на смях, а ни подсказа, че може да се надсмиваме безнаказано на тъпизмите на онова време. Че си талантлив е известно. Искаш ли да си богат, Теди? Ами, какво да се... Искам да нямам проблеми финансови. А не искам да имам кой знае колко. Да нямам финансови проблеми и така, да помагам на майка ми, защото тя е на легло, не може да мърда и я гледа жена. И това са бая пари на месец, 24 часови дежурства, плюс готвене, рехабилитация. Ами много е хубаво, че споменаваш Рада Москова. Прекрасна е. Прекрасна да, е Рада. Да. Имаш ли любим съвет от майка си? Не се обиждай. Вика, това ще те съсипе. Ако се обиждаш, това ще те съсипе. Това ми е един от любимите. Възмущава ли те липсата на памет за хората на културата и тези, които са давали култура на поколението? Забравата възмущава ли те? Има целенасочена забрава, която ме възмущава. Има, примерно, поругаване на паметта, е съществуването на паметника на Съветската армия, а не махането му. Това трябва да бъде ясно за много хора. И други такива неща, свързани с паметта, прикриването на зверствата на близкото минало и така.
тия неща ме вбесяват, но вече и уморяват. А от старостта страх ли те? Аз съм стар от доста дълго време. Не ме е страх. И дори мечтая да оглупея, за да като умра да не помня какво съм загубил. Ако умреш кретен, това е великолепно. Нито ще разбереш, нито нищо. Оглупявам доста. Гати орисията, така да... Сравни го с предишни интервюта, дето си ми правил. Виж колко съм по-глупав. Напротив, помъдряваш, защото вече си на... Това е синоним на глупост, мъдростта. А защо? Кое му е неприятното на това да остарееш? Че губиш памет? За мен е неприятно или това, че сила? Съм с пареза, други проблеми здравословни, че паметта ми вече не е толкова такава, каквато беше преди и така. Това е най-вече, че нито мога да спортувам. Аз много обичах да карам ски, да се разхождам из планини, вече не ги мога тия работи. А габровска черта имаш ли в себе си? Не. Нямам, ако се съди за габровци по това, че са пестеливи. Те не са свидливи, те са пестеливи. Дядо ми обичаше да се пазари по пазаря. Ние живеехме до пазаря на Даскал Цвятко. Да се пазари заради удоволствието от пазарлък, а не и защото беше предприемчив човек. Добре, тренирай си и памета, и желанието за диалог. А пък защо не? Аз ти благодаря, че беше в нашото студио. Целият ни екип ти желая първо да бъдеш здрав, да бъдеш много вдъхновен, такъв какъвто винаги си, да бъдеш остроумен. А защо някой ден да не видим и една прекрасна улица? Заповядай ето тук да я направиш. Би могло и да стане. Сега да видим по Фейсбук какво ще се отрази моето гостуване. Айде! Миналия път ме бяха направили на маймуна за някакви шеги. Така, нищо, живи и здрави. Живи, ти какво казваш? Важно да сме живи, ония вид, да сме живи и здрави. Теди Моско в нашата студия, благодаря ти, аплодисменти за Теди Моско. Време да отидем сега при моите приятели, при Младост 3. Слушахте чудесната музика. Сега, скетч, ирония, хумор, гледал ли си Монти Пайтън? Да. Известни са в Англия. Отдавна, да. Не смисъл, да не, като беше малък. Това е нашия си Монти Пайтън. Да. Музиката хареса ли ви на момчетата? Много. Да. Страхотни. Става за танцуване, има празнично настроение. Добре, толкова са готини, че пак ще ги поканим в студиото. Сега обаче е време да изпълня още една точка от моята предизборна програма. Наскоро следващата ни гостенка, която ще влезе в студиото, получи короната на най-красивата българка и макар по таквото и да разбуни духове, никой не може да отрече, че изглежда убийствено добре. Медиите задават два въпроса. Дали тя има гадже и дали има нещо общо с Лени Кравиц. И отговорите на тия въпроси ще ги научим сега, защото ще посрещна новата мис България Елизабет Кравец. Здравей, Елизабет. Здравей, добре дошла. Здравей, чудесно, че благодаря. Те откриваме в нашето... очаквах да видя короната. Е, днеска съм без. Къде е тя? Вкъщи. Насигурно място. Кой я пази? Кой пази короната вкъщи? Мама. Мама пази. Сигурни ръце ли е? Да. Сигурни ръце. Да. Елизабет, честито отличие. Мис България. Истинската мис България 2023 в нашето студио. Благодаря. Защо всеки обсъжда мис България? Това ли е най-важният въпрос? Защо всички питат коя е мис България? Трябва ли да бъде тя мис България? Не знам защо всички питат, обаче мога да кажа, че сега всичките интервюта, новини и така нататък, наистина всички са насочени към мен и ми е малко така вече по-притеснено, обаче... напротив, не свикваш ли или по-притеснено? Началото бях... свикнала, защото не знам, не очаквах да е чак такова, но сега съм по-притеснена, малко по-притеснена. Мисля, че няма защо. От това, че хората почват да ме разпознават много навсяка и да. А това задължава ли те? Как ще се държиш, как ще изглеждаш, как ще се облечеш? Точно това е, че вече наистина задължава, защото могат да ме снимат от всеки ъгъл и не е много хубав, примерно. Така че, ако съм излязла някъде без грим, без коса, грозно облечена, после качват, това е новата мис България, не изглежда добре. Как така, може? Как може тя да е мис България? Да, точно. А ти имаш ли си по-хубав профил? Леви или десния? По принцип съм с левия. С левия? Да. И аз се обърни сега да е по-хубавия профил? На къде се обърна? Към камерата? Да видим как ще е по-добре. Така по-добре ли? Повече ли се харесваш? Не знам, няма значение.
Какво направи, когато, какви комплименти получи, когато сложиха короната върху главата ти? Кой те поздрави? Кое беше най-хубавото и най-мило нещо, което чу, когато стана мис България? Общо взето всички ме поздравиха. Нали, от по-близките, приятелите, мама, тати, брат ми. Всички поздравиха, казаха, че са горди и че много се радват. Напрежение, нерви или напротив самочувствие? Какво придружаваше този конкурс? Как се чувстваше? Ти имаше ли много нерви, много притеснение, много страх? Как ще преборя другите момичета? Не, аз страх на сцена нямам. Конкуренция си имаше, но съм гледала така да отстраня тази притесненост от тях. И общо взето имах еуфория при да изляза на сцената, обаче като излязох вече нямах нито притеснение, нито страх, нищо. Според теб хората какво приемат за красиво? Как мислиш? Какво за наричат красиво? Естествена красота. Какво значи естествена красота? Да нямаш никакви намеси по себе си, устни, нос, гърди, коса, нищо. Друго, да е интелигентна, да се държи с хора, нали, като добра душа, да помага и така. В смисъл да е добро сърце просто. А има ли значение дали красотата е отвътре или отвънк? Тоест, вътрешната красота ли озарява един човек? Или ако той има хубава симетрия и хубави пропорции? Естествено, че първо като не познава човек, гледат как изглежда. Обаче, като почват, нали, да си говорят с него, ако, нали, момичето няма какво да каже, някаква, нали, малко тъпичка и така нататък, никой вече не гледа тази външна красота. Кой иска да има тъпичка приятелка? Никой. Да. Кой иска такава приятелка? Естествено. Да, така че и двете неща са много важни. Ядосваш ли се, че красотата е субективна? Това ядосва ли те? Защо пък няма правила и закони за красотата? То в 21 век наистина вече няма закон за красота, защото всеки изглежда както си иска, сменят си пола и така нататък, така че сега е много разнообразно. А ти можеш ли да познаваш, ако някой си е сменил пола, познаваш ли го? Познавам го, да. Веднага? Да. А явиш, тук при нас имаме ли сменени полове? Не. Не. Няма? Няма. Наши асистенти? Супер са. Истински ли са? Истински са. Да. А харесват ли ти? Харесват ли. А имат ли красиви пропорции? Имат всички. Браво, траве, поздравите! Поздравете я сега. Оценява ви добре. Честен ли е един конкурс, Елизабет, за красота? Честен ли е конкурса? Миналите години знаех, че не е било много честно. Някои години, смисъл, съм чувала така. Не мога да потвърдя на 100%, но съм чувала. Обаче тази година мога да кажа, че е било абсолютно честно. А миските правят ли си мръсни номера? Тази година нямаше такива изцепки. Всичко беше наред. Всичко си беше добре. Естествено, имаше си конкуренция по погледи, малко, нали, така. Обаче чак мизерии нямаше. Твоите приятели са ученици, особено в училище. Ти дори още не си завършила средното ти училище. Да. Те какво, как, като се движиш по коридорите на гимназията, как реагират? Как да реагират? Те са свикнали, че постоянно ме няма, че отсъствам заради танците, заради това, че пътувам постоянно навсякъде. И как да реагират? Писаха ми, нали, честито Елизабет, учителките обаче, те качват постове, честито на нашето момиче и така, много сладко. А, т.е. учителките по-щедри са, повече те харесват? Те много ме харесват, да. Хайде, готово, шестица. Да, но Елизабет, когато дадеш, всичко ще е наред. А учителите защитиха ли те, когато първоначално, както каза в началото, социалните мрежи, интернет, нали? Знаеш, малко реагираха. Да, заради така. Това, да. Че съм смесен происход. Да. Обаче... А има ли го това? Питат ли те още украинка ли си или българка? Не. Те просто проблема започна от това, че хората не знаеха, че не съм бежанка. И общо взето аз съм си тук от малка, пък, нали, като казах украинка спечели мис, те си мислиха, че дойдох тази година в България, че, нали, не знам езика, че... Общо взето не съм българка. И вика тя нарочно, защото от Украина, да, и заради това ще стане мис направили. България. Точно, да. Не особено, нали, мис Варна първо, дето беше. Оттам започна. Реши ли какъв ще пътя ти след училище? Реши ли? След училище ще кандидатствам в София. Нали, от Варна ще се мести в София и ще уча медии и журналистика. Ставаш колежка? Колежка. Какво? Медии и журналистика? Да. И защо? Как пък избра точно това? Не ме е страх от камери, много обичам да съм на сцена, искам да ставам водеща, актриса. Общо взето това. Ти нали четеш новини? Новинар, бивш новинар. Бивш новинар. Да. Добре, може ли да ми покажа нещо? Да. Може, разбира се. Ти готова ли си за новини? Да.
Ами, ще пробвам дали е моето новините. По принцип, а какво искам... значи най-трудното нещо? Най-трудното нещо е новините. Да, най-трудното. Искам да си имам някакво мое шоу. Твое шоу? За какво? На каква тематика да бъде? Не съм го измислила още, но може би нещо е за млади таланти, които могат да танцуват, да пеят. Също може нещо с мода. Не знам, не съм го мислила. Първо да завърша, после ще го мисля. Супер, среща с млади хора. Какво да. По-хубаво това, така да. Че може. Добре, искаш ли да седна да ти помогна или пък да застанем при нашата асистенти? Добре. Айде, заповядай. Вие така пред вас. Вие ще си гледате. Идва и нашето... Знаеш как се четат, но... Ама чакай сега, не е много удобно така. Това е малко като в италианската телевизия. Аз ли трябва да се повдигна или ти, трябва... или ти трябва да се наведеш? Кое от двете? Както е известно, четенето на новини в телевизията става посредством тази специална машинка. Тя много те облегчава. Виждаш ли добре? Трябва много хубаво да виждаш. Виждам. Да, много добре. И там пише Елизабет, може да започнеш. Добре. Водеща обществена телевизия. Гледаш маркерчето в ляво. Виждаш ли едно маркерче? Виждам. Беличко. Да, виждам, да. Трябва да четеш този ред. Тоест, добре. Четеш него, а произнасяш всяка следваща дума. Водеща обществена телевизия прекрати проекта си за внедряване на изкуствен интелект. Супер си, давай. Новинарската си редакция. До решението се стигна, след като уебсайтът на медията публикува фалшива новина, според която бившият китайски премьер Ли Кацън е направил официална визия в Исландия. Според информацията, той е посетил вулкана Ейфетла. Какво пише тук? Какво трябва да е това? Така се казва вулкана. Добре. Заедно с бившия премиер на Исландия, Йоканна Сигурдардоттир. Бившият премиер Ликата, май не съм за новините, по-добре си има моето шоу. Отказваш ли се? Май се отказвам. Това достатъчно ли беше? То не е точно бивш премиер, ти каза. Той не е премиер, той е премиер, ма е бивш премиер. Да, бившият премиер Ли Кацън няма как да участва в подобна визита, тъй като и още е началото на годината обяви оттеглянето си от политиката. От медията се извиняват на засегнатите и декларират, че още следващият месец ще създадат отдел за фактически 15-15. Сценаристите са на 15-15, но ние сме още на 14. Не сме свършили до 15-15. Толкова? Толкова. Не, отказвам се от новините. Ама напротив, искам ти кажа, че четеш по-добре от някои други новинари, така че много по-добре се справи с тази задача. Ще се науча. Да. Добре, де, така сме тук. Как е с новините за първи път? Добре. Ея Фятла Йокутъл, се казваше исландския вулкан. Чувал ли си го? Създаде промени. Не мога да го прочета. Бързо. Мисля, супер. Някой може да го прочита. Аз мисля, че пък тя много бързаше. Ако беше по-добре, щеше много по-хубаво да се справи с тази работа. Виж какво са. Човек е в стихията си, когато танцува. Каза, че си имаш много награди. Но коя е най-голямата от всичките? Седмо място на световно първенство. Световно? Световно. Супер. Да стигнеш много по-напред, ти пожелавам. Мерси. Нашите асистенти, ти ги видя, харесаха ти. Те са ти също колеги, защото са професионални танцори. Разбрали? Да, балетисти. Ама истински балетисти. Обаче не знам как са с твоите танци, спортните. Да им покажа нещо. Давай на сцената. Заповядайте. Никол, Матио, Иванина, давай първо с твоите стъпки. Добре. Имаш ли си любими от всичките спортни танци, кой ти е най-любимия? Обичам ча-ча-ча. Ще покажа някакви основни стъпки. Бройките са 2-3 ча-ча-райс. Добре, а какво е? Чакай сега. Първо обясни за ча-ча-ча. Какъв е принципа? Това е кубински танец. Така. Да, и се танцува в ритъм с прави крака. Напред. Гледайте напред и да слушайте. Добре. Аз зад вас. А, и ти ще танцуваш? Да, разбира се. Добре. Значи да ставаме дясно краче, го сгъваме и правим ча-ча-раз. И сега напред. 2-3. Ча-ча-раз. Сега 2. Получаваме се много. Естествено, че им се получава. Аз мисля, че са абсолютно 3. Готови. Моля, ча. Музика започва нашето вечерно ча-ча-ча. Готови ли сте? Да. Нещо. Не знам колко се справи. Прегзираш. Ама чуваш ритъма, усещаш го? Но идва. То няма как да не идва този. Да, да. Добре, давайте. Нещо
Елизабет, какво може да научи като първи урок? Вашия не беше много труден. Ето, виж, Матио ще покаже коя е тази позиция. Аз това винаги стоя така. Това коя позиция? Това е пет или? Пет е така. Това си пет. Да. Това първа. Първа, да. Втора. Трета. Се отзад ме беше. Четвърта, не си пет. Да. И така си да се кръси. Пет. Да, и да се държи. Да. Добре си, много си добре. Да. Малко по-малко ще започнем от началото. Дай ръцете, примерно. Да. Добре. Виж сега, пръстите трябва да си така. Ей така. Ама ти си релаксна. Да, усе едно държиш. Продълговата ток. Добре. Да. Да не се стигна. Това е подготвителна. Качваш малко нагоре. Това е първа. Отваряш страни. Това е втора. Браво. И сега дигаме горе в трет. Супер си, това са позициите. Да? Добре. Харесва ми. Основните, нали, след това има хиляди варианти. Да. Аз мисля, че е чудесен първи урок и се справи чудесно. Всъщност всички танцори в студиото се справиха чудесно. Заповядай, Елизабет, нека да направим финала на този разговор. След малко ни предстои още една музикална изненада. Известно е, че всяка мис, знаеш, когато спечели короната, има своя собствена кауза. Обикновено обаче тя е да спаси планетата, да се грижи за целия свят, за световния мир и така нататък. Имаш ли си ти лично твоя човешка кауза? Нещо свързано с младите хора. Например? По принцип, всяка миска, след като стане, нали, мис, казва най-важното е благотворителност, така нататък. Смятам, че дори да нямаш тази корона, пак трябва да помагаш, ако имаш възможност. И аз имам, нали, благотворителна организация, т.е. не аз участвам в нея. Тя е във Варна, събираме стотинки, капачки, купуват се, нали, коли, линейки, помощ общо взето на болниците и така нататък. Но, като имам повече възможност, искам да помагам на бездомните животни, прекалено много ги обичам. И кученца, котки, малки, и ще помагам на животните. Супер! Това е нещото, което те мотивира като кауза, да помагаш на животните, а също така и благотворителността. Разбира в момента се. Грижиш ли си за домашен любимец вкъщи? Да, аз имам и зайки, папагал, и котка, цял зоопарк вкъщи. А, чудесно. Ама мама ли ги гледа или... И двете. И двете. И двете. Какво състезание ти предстои скоро, ако искаш да се похвалиш, в момента имаш нов партньор? Да. В спортните танци. Да, имам нов партньор. С него танцуваме от месец и половина. Как се казва той? Алесандро, той е италианец. Ага. И се готвим за световно първенство, края на ноември на 26-ти в Белгия. Е, чудесно. Време не остана. Да. Така че след месец голям успех ти желая. Много благодаря. И с огромно удоволствие да си носиш наистина короната на главата. Твоите приятели, твоите съученици, какви интереси според теб имат? Младите хора в България от какво се вълнуват? Какво ги интересува? Като цяло сега поколението не е много за поддържание на още по-малките, защото сега пушат, пият дискотеки. Не е много хубаво, но наистина много подкрепям младите хора. Ако като зависи от те, би ли ги променила? Би ли им казала на твоите връстници, на твоите приятели, разбира на твоите се, съученици? Нещо? Разбира се, да имат цели, да се развиват, да правят нещо за бъдещето си. Ако искат, нали, в България, ако искат в чужбина да учат, да тренират нещо, да спортуват. Общо взето сега е възрастта на да се развиваш. А дали умеят според теб младите хора в България, а и по света, защото си родена извън България? Къде да, си родена? В Израел. Да. В Израел живяла си, в Сърбия, да. В Украина живяла ли си? Ходих там много често, много често. Като бях малка, но чакай. Е, добре, видяла си много държави в света. Умеят ли българите да постигат мечтите си? Умеят ли или се отказват и нямат сила въобще да се борят? То не зависи, нали, каква националност си. В смисъл, всеки човек, ако иска да постигне нещо, да се развива, може да го прави, независимо къде е роден. Така че смятам, че всеки млад човек, и, нали, всеки човек, който иска да се развива, може, независимо коя държава. Благодаря ти, че беше в нашето студио. И аз благодаря. Прекрасната мис България, Елизабет, в студиото на вечерното шоу при нас, за да ви зарадва в този прекрасен четвърти ден от седмицата. Обявихме няколко пъти, че ще има музикална изненада. Да, ще има в следващите минути прекрасната, великолепна седморка от Виво Монтана, която и Тичо. Е, не са много ча-ча-ча, ама е нещо подобно, нали? Да. Нещо такова става. Да. Настроение музикално с Виво Монтана. Thank you.
Е, получавате аплодисментите, момчета. Аплодисментите са за вас, за желанието, с което отново ни пренасяте във времето на празничната музика. Маестрото Пламен Крумов, ето взимам този микрофон, за да е удобно между вас да застана. Добре дошли! Как си, Пламка? Как са твоите момчета? Приятно ни е. Отново сме тук и можем да се видиме и да поговорим с себе. В друго време, в друг час. Вие сте ранобудни, няма вечер за вас, няма нощ. Вие сте... Но вечер ни е по-удобно, определено. По-приятно. А по-лесно ли се свири? По-лесно. По-лесно се свири вече. Викаш, тубата смазана, трубата е смазана. Чакай сега, ти колко грама ти трябва, за да смажеш тази труба сутрин? Колко грама? На тубата или на мен? На тебе, на тебе! Сутрин минава с малко, с 50. Само? Да. За отскок? Да. Това казва се ароматно кафе. Точно така. Така и продължава. А твоите хора как са? Те, какво? Те там по Монтанско, те кафе по северо-запада кафе не пият. Кафе не пият. С други напитки са те. Добре, сега деловия месец, вече тук сме лятото, кой почивал. Имате ли вече много ангажименти за есента? Почват събори, панаири, градове, села, участия, концерти. Имаме достатъчно записи, работа. Правите ли? Въобще цялата ви програма как върви? Подготвяме записи. Дай съвсем скоро ще запишем един така нов албум, който ще представиме, но в момента нищо не мога да кажа с нещо. Всичко е все още в умислене, как да се казва, какво ще има вътре. Ще има всичко в него, но предимно народна музика. Супер! Хората каквото знаят и каквото харесват, как го бяхте нарекли предишния? Медния... Меден дух. Виж как го помня, защото меден дух, какво по-хубаво да вади хубав меден дух в ваши история. Просто от безбройните ни концерти, които изнасяме из цяла България, така усещаме, че хората най-много се кефат и най-много търсят от нас народна музика. И затова ще правим един авторски албум с народна музика. Ето, да. Това е важното, защото според мен няма вече народна песен и народна свирня и народна мелодия, която да не е изпълнена. Извинявай, вие не изсвирихте ли целия Северозапад? Какво още? Какво още има за свирене? Само ако е авторско, може, викаш. Авторско, да. Трудна точно. Работа ли е авторското? Какво да създадеш? Чакай да питам малко младежите. Кой помага? Кой е креативният директор тук? Това ли е? Не съм аз. Не. Ти си финансовия приятел. Ти само даваш парите. Така ми казаха, че ти финансираш цялата група. Това е грешка. Не е така. Да. Увеличи ли им заплатите тази година? За съжаление, не. Но от другата година ще помислим. Вика, за какво си им заплати? Те го правят за изкуството. Те го правят за... Това е любовта към музиката, така че... Да, с любов към музиката. Раждането на новата музика. Трудна работа, авторска, народна, при това духова, при това с вашите любими инструменти. Определено е трудно, но както се казва, дойде ли музата, творческия момент и нещата тръгват. И после няма спиране. Коя е най-добрата оценка, когато е пълен площада, когато... Ако хората се веселят и играят, значи всичко е наред. Да. Добре, продължава ли тази обиколка? Сега вашия край, разбира се, че ви познава най-добре. Преоткривате ли други територии? Ако на другия край на България, ако свирите на друго място, ако зарадвате, ако запалите за духовата музика хора, които въобще па нямат хал-хабер, това добре ли е за вас? Постижение ли? Успех ли е? Определено е постижение и мисля, че доста сме посвирили из България и навсякъде ни приемат доста добре. Всички се веселят и се радват на нашата музика. Доста години минаха вече, Пламен, откакто ти събра твоите момчета. Пораснаха, питат ли тебе, какво става? Каква е голямата промяна при тях? Какво се случва? Най-интересното, че като отидеме на някъде, те казват, ти смени момчетата, сега си с други момчета, към не, същите са малко пораснаха. Защото вече 15 години, те са към 25-30 години вече имаме, които преди 15 години са били много малки, по друг начин изглеждани, вече са с бради. И там е най-голямото момче, най-открай, той се хирича малко повече от 30, почти на 40. Той малко по-късно дойде при нас. И това най-много впечатлява хората. Мисля, че съм сменил момчетата, а те са си абсолютно просто същите. Просто са пораснали. Да. Добре, не се ли притесняваш, че могат да се откажат или не? Тоест, ти си сигурно ги държиш. Как ги държиш? Ако кажат стига, ако кажат айде, давам ти тупана на тебе, не? Няма как да се притесняваме от това, което... Може да се случи. Ако има нещо да се случи, то ще се случи. За момента давам всичко от себе си, давам любовта и гюча в това нещо и се надявам с всичките тия години да са ме разбрали правилно и съм убеден, че са ме разбрали. Имат и
моето мислене и моята кауза. От време на време правиш ли кастинг за нови момчета? Не, не, трудно е а много. А как ги избираш само? Трябва да са височки руси и си науки, само така. По последните ни критерии трябва да са им казал, само аз мога да съм леко пълничък, всички останали трябва да изглеждат добре, да ходят на фитнес, здравословно хранене, даже и преди така концерти ще организираме спортен полуден малко да влезнат във форма. И да изглеждат добре. Да. Ами добре, момчета, вие сте щастливи, че правите и авторска музика. Ето с вас да се разделим на финала. Сега Пламен, какво е, повече приятел или повече генерал? Как мислиш? Ами повече приятел при всички положения. Да. Всичко разрешава, да. Обаче в моменти си е и шеф, нали? Да. Когато си трябва, си е строг. Когато трябва, да. Когато трябва, ударя с ръка по масата и това е. Трябва да слушаш, еми няма как, това е положението. Супер, очакваме нови албум. Ще бъде много добър. Благодаря ви, че бяхте в нашото студио. Нека това да е финал. Но деня няма как да започне, ако вечерното шоу не завърши. Надявам се, че сте имали прекрасна вечер в четвъртък, ако е така, да превърнем това в традиция. Още следващата седмица в четвъртък от 21 по БНТ. А иначе е ясно, ако много ви липсвам, ще се видим още в събота сутрин. Ако сте пък пропуснали нещо от нашото шоу, можете да наваксате в YouTube канала на Българската национална телевизия, както и на bnt.bg. Желая ви приятна вечер с думите на Ван Гог, който е казал: често мисля, че нощта е по-жива и по-богата от цветовете на деня.